Уважаеми зрители, днес в тяхната история ще говорим за нещо много интересно и показателно. У нас е разпространено мнението, че за много от българските трагедии, беди и неуспехи стоят чужди сили и затова има известни основания да се смята така, но в нашата история има и хора, чужденци, които в определени случаи са действали, как да кажа, по-пробългарски, по-български от мнозина българи. Такъв, например, случай при жестоко потушаване на Априлското въстание. Някои от имената на тези чужденци са известни, други не съвсем, трети са напълно забравени. За неизвестните факти от тяхната история ще говорим с историка господин Йордан Миленов. Добре дошъл, господин Миленов. Може ли да се каже, че чуждите сили стоят в основата на всички български беди или по някой път не е съвсем така? Чужденци защитават българите повече от самите българи. На първо място, добре заварили. Благодаря за поканата. На второ място искам да изразя възхищението ви от това толкова време да стоите, така да се каже, достолепно срещу човек, с който с два пистолета, имам преди предния гост. И така се възхищавах на вашата мъжественост. Наистина, той човек ни връща в една епоха, за която ще стане дума сега. По отношение на чуженците, те са имали положителна и отрицателна роля в нашата история, както знаем. Говоря за хора като Леге, Позитано, Вито да. Позитано, Магахан. Бих започнал малко по-отдалече. Примерно, сведения за българите и начин на живот черпиме от хрониките на чуженци, които са посетили България. Има по време на Османската империя. През Османския период, да. Да. И общо взето от тях добиваме представа, нали, за облеклото на българите, за техния начин на живот, за тяхното поведение. И общо взето различните чужденци дават различни сведения, но като цяло сведенията са в положителна светлина. Не. Все пак да не забравяме, че в продължение на 5 века нашия народ е забравен. Забравен не само от Бога, забравен и от световната история. Забравен като традиция, като бит, като душевност. И именно в края на руско-турската война, която създава вече българската държавност, излиза на европейската сцена. Само че по отношение на това, което вие казахте по време на Априлското въстание, нали, конкретно, по българските земи, разбира се, има доста чужди посланици. Така наречените консули. Консулите основно са на Британската империя, на Руската империя, на Австро-Унгария, по-късно и на Германия, по-късно и на Италия, разбира се и на Франция, като знаете, моята любима тема за София, естествено, имената на Леандър Леге, Виторио Позитано и Валхард. Валхард е най-слабо изследван, той е посланник на Австро-Унгария. Кой е Валхард? Да. Валхард е посланник на Австро-Унгарската империя в София. Тя има своите интереси в София. По принцип тези посланници общо взето са имали политическа роля, но преди всичко икономическа. Конкретно за София Виторио Позитано е назначен от италианското правителство, тъй като строежа на линията София-Белово или тази, която е трябва да започне София-Перник, са работили много италианци. ЖП линията. София е станал тогава един космополитен град. В предишното предаване, нали, защитих една теза, че всъщност София е такъв един среден възрожденски град, но тук мога бих допълнил темата, нали, че общо взето в София по това време, 70-те години на 19 век, се говорят различни езици. Френски, италиански, немски, най-малко, разбира се. В случая е интересна личността на Леандър Леге. Да. Леандър Леге е изписано на паметната, т.е. на плочата, която оказва улица в София, но то е неправилно. Правилното е Леандър Леге. Леге. Да, така трябва да се изписва. Леандър Леге идва в София средата на 70-те години, по-конкретно от 75-та година присъства до лятото, август 77-ма година. Колко става? Две години или три? Да, няма значение. Това е обаче един много интересен период. Леандър Люге по принцип във Франция завършва едни школи, които му позволяват да овладее източни езици. Персийски, турски, учи и славянски езици и започва една така дипломатическа кариера. Иначе е роден в семейството, но най-обикновен нотариус в един малък град във Франция.
и започва неговата дипломатическа кариера. Минава през различни места, стига до София и София е назначен за главен консул, нали, на френската държава по това време. Доколко той е спасител на София по време на руско-турската война, заедно с Позитано? Ето една митологема. Нали, твърди се, че Леандър Леге и Виторио Позитано са двамата, които спират османците при отстъплението си да запалят града. Да изгорят боеприпаси, ако са останали хранителни припаси, да изгорят къщите, да си отмъстят, нали, за загубата във войната. Това е една митологема, тъй като по това време Леге извън България. Той е отзован лятото и трябва да отиде в Босна като аташе, което за него е понижение. А иначе неговия приемник Марикур, се казва, с Виторио Позитано и с Валхард. И едно име, което искам да споделя, което не е чужденец, но е представител на еврейската общност, Габриел Алмусино. Категорично застават срещу опитите на османците да запалят града и като казват, че са готови с голи гради едва ли не да се изправят срещу тия, които палят, но имало е палежи и дори има така една градска легенда, че части такива османски се опитват да палят, пък този въпросният Габриел Алмусино, да по-точно, е гасял пожарите, които са се опитвали, нали, османците да направят. Знаете ли кое ми направи впечатление? Когато уточнявахме темата на вашето гостуване, вие ми пратихте снимки, аз опитах да намеря. Ние нямаме една хубава снимка на Леге и на Позитано. Снимката на Леандър Леге е само една. Дали някой е потърсил във Франция, дали не е сниман някъде? Според мен никой не си е дал усилията. Професор Иван Русев написа две много хубави статии на тази тема от Варненския университет. Той е по принцип човек, специалист по стопанска история. Той е изследовател съвременен на Леандър Леге и общо взето, понеже владее френски език, е работил в архивите. Да. Изнесе сведения, тъй като Леге след освобождението пък е посланник в Бургас, вече в новоосвободената българска държава. И не се е снимал никога при живота, само веднъж? Ами не, той е бил изключително скромен човек. Да. За него, за личния му живот, знаеме твърде малко. Сега на първо място това, което мога да кажа, има издадени неговите доклади. Издадени са 70-те години, като авторите са Николина Нейкова, Анна Мъчкова-Спасова, Елисавета Меладинова под редакцията на голямата наша, големия наш учен, който работи по отношение на революционната борба на първо място, Крум Кашарова. Това го има на български язик, по принцип в интернет може да се намери, библиографска рядко се. Тогава 70-те години в сътрудничество с Регионалния исторически музей се издава това нещо. Издават се тези негови доклади, защото той пише непрекъснато едни доклади до Декас, който е външен министър, и до Бургоен, който е посланник, консул в Цариград. Неговия пряк началник. В тези доклади можем да срещнем много ценна историческа информация за живота в София по това време. И най-вече за това, което сте ме поканили тук, за априлското въстание. Отзвукът от априлското въстание в София е бил много сериозен. При все, че София няма как да бъде организирано априлско въстание, тъй като знаеме, че 1873 година извънредният съд, на който обесен Левски и Димитър Общи, има много хора, които съдени. Между другото, само те двамата са обесени, Левски и Общи, но около 500 човека са осъдени на различни форми затвор, заточение. Много, много от тях умират и зад граница, като следствие на заточението. В Мала Азия климата, знаете, че е по-различен. И в крайна сметка, неговите доклади за отзвук от априлското въстание са много ценен източник на информация. А на кой дължиме той отзвук в Европа? На Мангахан ли? Ами да ви кажа... Кой описва най-емоционално жертвите? Мисля, че е Мангахан. Колкото и нескромно да звучи, отзвука в Европа дължим и на нас самите. Историята е следната. Знаеме за Робърт Колеж в Цариград. Робърт Колеж в Цариград, за зрителите, това е един почти университет, който е в Цариград, открит от американски мисионери. И там учат много българи. Учебни заведения. Да. Там учат много българи, които в последствие пък след освобождението стават в основата, на българската държавност. Въобще, нали, образованието, което получава, е много сериозно. Та там по принцип се получават писма от българи,
най-различни, включително анонимни писма, нали, които тези, които учат там, ги предават на самите преподаватели. А самите преподаватели в Робърт Колеж, които са американци, предават тези писма на познатия на нашата общественост Юджин Скайлър. А по принцип посланника на Съединените щати в Цариград по това време се казва Хорас Мейнард. Това са много интересни личности, благодарение на които се добива една много висока гласност на турските зверства по българските земи. Иначе гледало се от страна на османци всичко да мине и да замине. Да се потулят нещата, като дори англичаните в лицето на сър Елиот, който е посланник, консул в Цариград, и неговия началник, нали, Дизраели, прочутия, последствие станал лорд Биконсфилд, сътрудничат на османците с цел да потулят тези неща, тъй като по това време, както знаем, от 875 до 78 се провежда така наречената източна криза. Османската империя е в една жестока криза, която има най-различни измерения. На първо място измерението е икономическо. Буквално фалира. Тя има много заеми, не само към английски банки, но и към френски банки, и към немски банки. Общо взето Османската империя средата на 19 век може да се каже, че едно е Елдорадо за европейския свят и не само, и за Съединените щати. Много предприемачи виждат в Османската империя възможност да се спечелят едни бързи и лесни пари. Османците дават тази възможност, показват как се опитват да се европеизират. И пускат такива личности, които да пътуват свободно, назначават се консулства. Консулствата по това време са нищо повече от дани търговски представители. Има го и лорд Биконсфилд, но го има и Уилям Гладстон, който е голям защитник на българската кауза. Със сигурност е голям защитник, но... Дори и чисто политически да е. Но нека да забравяме, че англичаните са майстори на политиката. И в случая Уилям Гладстон умело яхва вълната на недоволство от... Дори мисля, че тогава има такъв термин българските ужаси. Българските ужаси е негово произведение и българските ужаси. Има една интересна гравюра в, мисля, че списание Пънч, в който той води една реч, представен, как води една реч, нали, пред тълпата, точно за тия български ужаси. Общо взето, Гластон наистина е голям приятел на България и ние, крайна сметка, едно централно училище Софийско носи неговото име, но той по-скоро се възползва от това нещо, за да атакува Дизраели. По отношение на Дизраели мога да спомена една личност, Георги Настев. Той е човек, е починал отдавна, но е написал една книга за него. Той по принцип е невролог, професор по неврология в ИСУ. И е живял някъде 70-80 години така по-активно. Е бил посланник в различни европейски държави, работил в архивите и издал много хубаво изследване за него, което засенчва много от историците, от много историци колеги, които работят, нали, по тая тема. И общо взето той е много интересна личност. Не е представен според мен на нашата общественост в пълния си блясък. Дизраели, между другото, както знаем, той от еврейски происход, има много карикатури свързани с него. Но интересното е, че примерно той умира в бедност. Общо взето не е тази представа, че той се облагодетелства, нали, от поста си на министър-председател, при това, че става лорд. Дори в един период от живота си живее на хотел. Неговата съпруга умира, те живеят в една къща, която условието да живеят в нея, докато съпругата е жива. След като тя умира, те го изгонват от къщата и великият Дизраели, могъщият Дизраели, живее на хотел. Общо взето в бедност. Докато... Като говорим за априлското въстание, да се върна пак на Мага Хан, понеже аз съм чел негови работи, като че ли от него тръгват тази вълна на съчувствие, на съпричастност? Личността на Януари Мага Хан, Януариус Мага Хан, или по-български Януари Мага Хан, е много интересна за нашата история. Той е американец. Имаше в историографията едно становище, че бил канадец. Нали? Това е грешка. Той е американец и общо взето един блестящ журналист. Само че трябва да бъде споменато едно име, Едуард Пиърс, който е бил кореспондент на Daily News. И той пише една статия за тези ужаси. Да. Пак във връзка с този Робърт Колеж, които пак да не оставяме българите на заден план, защото все пак те са образовани, пишат писма и привличат вниманието. И на нас дължиме това, че чужденците са защитили на нас. Пише една статия този въпросния Пиърс. Мага Хан се заинтересува и Daily News го изпраща като кореспондент на Балканите.
Между другото, Мага Хан има интерес към Източна Европа. Той знае руски език. Пътува в Русия с Юджин Скайлър. Преди това пътуват в една част на Русия, по-скоро в района на Кавказ. Има така впечатление. И двамата, Юджин Скайлър и Джануари Мага Хан, се отличават с много голяма смелост, с много талантливи пера и много правдиво отразяване на събитията. И двамата тръгват по лятото на 76-та година, са изпратени по-скоро от американското посолство, естествено няма как, нали, да е от друго място, по българските земи, като описват ужасите в Перущица, в Батак. И тези кланета са описани от Мага Хан доста така цветисто, по-скоро бих казал правдиво. И въпреки това, че аудиторията е свикнала да тези описания, нали, на жестокости на кървища от страна на Мага Хан, Мага Хан прави едни много интересни описания на самата култура на българския народ. Той казва: не видях училище без не видях село без църква и училище. Където и да е бил, нали, бяха изгорени наистина, но насякъде имаш. И да, мога да. Тя е заслугата за тия анкетни комисии, които практически довеждат и до Цареградската конференция, и до. Заслугата за тези анкетни комисии, ако трябва да бъдем реалисти, си е направо чиста политика. Идеята е, че има интереси. Има интереси в Османската империя. На първо място знаете, че е интереса на руснаците, на Руската империя. Тук трябва да бъде споменат един княз Алексей Цертели, да, който е познат и като Алексей Цертелев, който е сътрудничал на Мага Хан и Юджин Скайлър при тяхните обиколки из тези разрушени места. И общо взето интересите са се преплитали, не на последно място, но Русия в случая стои малко... То в този отстрани... период Русия и САЩ са били в един отбор. Да, в този период Русия и САЩ са били в един период, и точно този период пък Аляска е продадена на Русия. Общо взето, как да ви кажа, според мен те и сега са в един отбор. Отбор на войнолюбците, но това е вече политика, което... Добре. Да продължа с Леге, защото така се отклонихме. Леге е в София, както казах, в продължение на две години и половина. И той разказва следното. На пазара в София бяха изнесени, се продават 6500 глави рогат добитък. Можете да си представите, има снимки на Стара София, Говеждия пазар, да речем, и зрителите могат да намерят в този блок. Къде е бил? Ами, Говеждия пазар, не мога да ви кажа, може би около днешното Министерство на земеделието, да не ви подведа, но горе-долу в този район е бил. Представете си 6500 глави рогат добита, които се продават. Ако права едно съвременяване на фактите, да речем, ако тогава по това време навсякъде една крава е струвала 1000 лева, сега може да се купи, тогава, нали, когато са ги продавали черкезите тези неща, този рогат добитък, примерно една крава е струвала, да речем, 200 лева, 150 лева. На безценица се продава ограбеното, което е от българи. А това са заграбени неща от черкезите? Черкезите са много интересно племе. Те са разселени в Османската империя следствие на един геноцид, който някои могат да го нарекат геноцид, някои да оспорят това твърдение от страна на Руската империя. Това са кавказски племена, много диви, с много особена така психика, и са буквално прогонени оттам. И османците ги приотяват. Говорят за около 300 000 души. И тези хора, между другото, са в основата на много зверства по време на априлското въстание, тъй като това са озловени хора, които мразят от дъното на душата си християните. И не за друго, ами защото са ги прогонили от родните им места. Значи, аз дори в главата си, малко да ми прозвучи смешно, мога да направя един паралел. Примерно, представете си в Съединените щати една група ирокези, примерно няколко хиляди, които примерно ги изпращат в някоя друга държава, те ще направят същите зверства, защото те са отчаяни хора, които са загубили всичко. Дома си, прехраната си, религията си, каквото прецените. Нали? Да не ги оправдаваме, че са страшни конец са направили. В никакъв случай не ги оправдавам. Искам да кажа, че той описва тези злояния и на първо място акцентира върху тези грабежи от страна на черкезите. Дори има случаи, нали? Мисля, че с вас си говорихме, как
примерно обикновени турци или мюсюлмани, нали, или дори да речеме склонни към грабеж българи, са се проблекли като разбойници, нали, се грабили. Тук сега да не излезе, че казвам, че българите са грабили своите, просто ви казвам, че имало такива машинации. Иначе българският народ страда жестоко в това въстание. Тези чужестранни посланници, консули тук, които са били, дават едни числа около между 20 и 30 хиляди души, но според мен те са много повече. 20-30 хиляди убити. 30 хиляди убити е общо прието тия цифра. Според мен са много повече. Да. Според мен са, може да стигнат и до 100 хиляди. Няма как да се води по това време официална статистика. Имайте предвид, че много села, които въобще нямат нищо общо с въстанието, са атакувани. Бастисани са, да. Да, бастисани са, за да бъдат. И именно Леандър Легия е възмутен точно от това нещо. Че Османската империя, която се опитва да се... А той, показвайки тия икономически показателства, прилага доказателства за този грабеж. Ами той дори изпраща, на външния министър Люк Декас, мисля, че беше, му изпраща една народна носия. Една народна носия, която е буквално, нали, на жена, която най-вероятно убита вследствие на тези неща. Изпраща го във Франция като доказателство за това нещо, което той съобщава в своите доклади. Тези доклади, между другото, като казахме за французи, един Анри Дювестин. Той е белгиец по происход, но, както знаем, белгийците, нали, са френско говорящи, една част от тях. Анри Дювестин, между другото, е също забравен. И смятам, че Софийската община би могла да помисли, защото аз не открих улица на негово име, примерно да се открие една улица на негово име, тъй като Анри Дювестин е на нивото и на Магахан, и на Леандър Леге. Анри Дювестин пише своите пътувания в страната на, мисля, че поробените българи. Има издадена книжка от 70-те години. И той описва също тези зверства, които се случват. Между другото, тези чужестранни консули, те са работили с тясна връзка помежду си. Так, интелигентни хора, много напредничеви умове за времето си, които са носили този прогресивен дух, който има Франция. Като заключение, какво да знаем за чужденците, които бранеха българите? Да знаем, че те са на първо място едни големи хора. Едни големи хуманисти, които оценяват по достоинство българския народ, който го доказва след освобождението, че наистина може да вземе своето достойно място в европейската история. Добре, благодаря ви, господин Миленов, за вашия разказ. Надявам се скоро да се видим пак. Това беше всичко за днес. Гледайте ни следващата неделя, точно 16:30, операция История, преданието за нещата, които ни правят българи.